Приятели, набързо ще ви покажа виолите как изглеждат в Русия. Ето тук разстоянието е точно за две коли. Могат да се разминат по пътя. Отзад казват, че го изравняват пътя всяка година. И не е асфалт, да, няма асфалт, но го изравняват с някакви камъни, нещо като асфалтени камъни. И цялото удоволствие тук струва. Тока им е към 1500 на месец, 1300 т.е. и по 1000 рубли на месец е някакви данъци и някакви такси накрая плащат за целия имот, още 4000 рубли. Това са 40 евро всяка година, плюс 120 евро и ни излизат. Общо взето 200 евро и си живееш, и си имаш дача. Пътя, че да го обърнем. Такива камъни, като асфалтени, такива сиви. Ги съседите тук нашите. Така. Съседите, пътища се прави. Това е обградено тук място. И се живеят лятно време се живее, зимата никой не живее. Това е съседната къща, там са други къщи, ето е нашата, имат си номера, всичко е с номера. Такива са оградите, обикновени оградки, най-обикновени къщички. И влизаме навътре. Така, такива обикновени врати. Влизаш, семпо, градинки, там има къде си паркираш колата. И между другото сме на около 40 км от центъра на Москва или на 29, мисля, че беше. Сега ще ви снимам на колко километра. Кажеш, грубо казано, на 30 км. Съм от Москва, от МКАДа. Така колючица има. Малко е ръждясвало, то се бои се от тези работи. Така ще се поддържат всичко нормално, точно и си живеят лятно време. Ето така изглеждат. Това е вътре къщата. Тук има пантус за детски колички. Нямат картофи, нямат домати, някакви такива градинки си имат. За децата тук разни истории. Така изглеждат външните туалетни, дето викат. Що са отвънка? Не знам, що отвънка. Просто така са решили. Там водата. Вода. Банята е с бойлер. Тук горе. Вкъщи е същия чат, пат, ако спре. Това не го знам тук. Какво е туалетната? Знам, че е тук. Значи от туалетната тук се преработва и нищо не се изхвърля, то се самопреработва, не знам си какво и поливат градинките след това. Така, да видим какво има тук. Тук има туалетна. Тук има туалетна. Тук има се пускат, горе има някакви лампи, светът, глупости на паркалета. Така изглежда външната туалетна. Къщата. Продължаваме нататък. Тук пак за малките деца. Градинки. Банята я показахме. И това е някаква стандартна такава, 2 етажа. 2 етажа дача. Правена е преди 1000 години. Имат си тук. Къде си гледат и израстват разни, някаква оранжерия. Виждам тук. Има значи оранжерия. Излъгахва, че няма. Някакви боччета за седение. Тук може да се паркират 2 коли. Аз паркирах отвънка. Ги съседните къщи какви са. Общо взето луци. Не от дървот, някакъв от кирпич. Някаква такава история. Много играчки. Тук отсреща тяхните съседи. Да ги видим. Другия двор. Аз никой не съм ги поглеждал какво има там, де. Оградата към
2 метра. Това са съседите. И там имат някакви съседи. Тук вътре ще ядат. Ето, поливали са градинките хората. Който го интересуват как изглеждат руски, това му викат летна дача, летния сезон, идва да си почиват тук. Така че така. Ето снимам ви пътища, как изглеждат. Няма дупки, няма никой. Тръгвам обратно за Москва. Валяло е дъжд някое време. Това е 30 км. Ето виждате, малък път. Камиони, коли,